Thank you.
Thank you.
Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас и Бургас ви очакват. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на 10-то юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 20 до 30 август 2020 година в едни от най-живописните български черноморски селища, хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси и религии, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! В преградката на Странджа планина и на брега на Черно море. Добре дошли и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. 17-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2020 година в Царево и Китен. Съборът е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и с ежегодно участие на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български чуждестранни фолклорни състави. Заповядайте и нека заедно да запазим жива родовата памет!